Една от представените теми е за стъклените изделия като символ на лукс и престиж след освобождението, обясни директора на Историческия музей в Русе, професор Николай Ненов. Затова тук сред предметите може да видите шишенце от суха лимонада, купено от Айфеловата кула, или пък пъпчивата кана от село Семерджиево, с която цялото село се е венчало. Всички сватби са били в присъствието на тази кана. Или пък джобното шише за отрова от времето на Калиопа. Както и, разбира се, вазата на Емил Гале, едно многослойна техника от началото, по-скоро от края на 19 век в стила сецесион. Това са все предмети, които разказват за един вълнуващ свят, този на стъклото, заради което всъщност тази изложба мисля, че ще бъде харесвана. Изложбата разказва за усвояването на европейските културни модели, свързани с храна и хранене, които налагат специфични правила при употребата на стъклените съдове, за използването на стъклото в декорацията на облеклата и аксесуарите към тях, за модните тенденции през 20 век при производството и приложенията му. Действително сме се опитали да покажем присъствието на стъклото във всекидневието. Като разбира се тръгваме от лукса, темата за лукса, свързана с периода, който ние най-често показваме в нашия обект, периода на модерността, това е времето след освобождението, край на 19-ти, началото на 20-ти век, когато, освоявайки европейските модели, русинските граждани се стремят да си набавят и по-луксозни стъклени предмети, т.е. такива, които имат не само утилитарна функция, а са и красива вещ, т.е. в едно сетче за подправки, може да се види един луксозен предмет, който е с посребрена основа и с кристално стъкло, например. В изложбата могат да се видят и приложенията на стъклото в науката и индустрията.